самоосигуряващите се лица, които изберат да внасят осигурителни вноски във фонд Общо заболяване и майчинство, могат да се ползват от всички осигурени социални рискове. Без трудова злополука и професионална болест и безработица на държавното обществено осигуряване, уточняват от приходната агенция. Друг вариант е да внасят осигурителни вноски на по-нисък процент за инвалидност поради общо заболяване, за старост и за смърт. В този случай обаче, напомнят от НАП, самоосигуряващите се нямат право на обезщетения в определени ситуации, например така наречените майчински при бременност и раждане. Видът на осигуряването може да се променя за всяка календарна година, ако е подадена декларация по утвърден образец от изпълнителния директор на НАП. Срокът за подаване на документа е до 31 януари на съответната година. В 7-дневен срок от започване или възобновяване на трудовата дейност, самоосигуряващите се лица определят вида на осигуряването си, като подават декларация по утвърден образец в компетентната териториална дирекция на НАП. При прекъсване и възобновяване на съответната трудова дейност, през календарната година не може да се променя вече избраният и декларираният вид на осигуряване, уточняват от агенцията.